хора, днес ще играем на Poppy Playtime Chapter 1. Абонирайте се за моят канал и сложете лайк и нека да започваме с клипа. Скипваме интрото. Хора, аз не я играя за първи път и затова знам всичко, ама просто искам да видите как се минава. И също пишете долу в коментарите кой е и играли ли сте играта. Сега гледаме това филмче. И какво се дава за синята ръка. Сега ще вземем синята ръка. Така, отиваме да отворим това нещо с синята ръчичка. Хора, ето го хъги-лъгито, както виждате. Странно е малко. Няма ток. Държиш ключ. Дай ми го. Качаме да включим тока. И може да ви покажа как той ще изчезне, когато свържем тока. Не успях. Сега пак ще спробваме. И хора, сега го няма. Изчезна. Те телепортна се. Ама сега поне можем да отворим това нещо. Сега ето виждаме ръката на Хагито. И тя сега се махна. Така, сега трябва да намерим всичките 3 работи.
Чакай първо да отварям това, за да ми е по-лесно. Да знаете, че тук е тоя светлосиния диск. Ако някой не знае, сега ви го показвам. Опа, намерихме зеленото. И жълтото го намерих. Някъде. Опа, ето го. Сега отиваме да ги сложим. И сега ще ни даде червената ръка. И ще имаме двете ръце. Хора, не мога да взема. Най-после я взех. Така ще отворим това нещо. Сега отиваме при и да правим някакви играчки, за да може. Тук първо трябва да включим тока. И сега ще ви покажа как лесно да включите тока. Така, идваме тук. Срезате го така. И минавате от тук. Минавате от тук и го свързвате. Сега отиваме, както ви казах преди, отиваме при уния машини, които правят играчки. Така, тук първо трябва да включим тока. Така, дърпаме това. Ето го розови диск. Ама няма да го слагаме. Тук пак ще ви покажа как бързо и лесно да направите този ток. Въртите така. После тук. И ето, готови сте. Сега тук без диска мога да го сложа, ама просто ще падне така. Време да включим тока. Ще включат ли тия работи? Че го включих. Сега хора трябва да включите и трите, за да може там машината да проработи.
Да, би трябвало да проработи. Да, проработи. Ако пуснете само една играчка, няма да проработи. И аз преди пускат само по една играчка и чаках много време. Така че пускайте по 3 играчки, не по 1. Или по 2. По 2 не знам дали ще стане. Сега играчките ще спамират. Трябва да изчакам тук. Ето играчката. Взехме я. И тук като сканирате играчката, тук е хагилогито. Да знаете, че тук е хагилогито. Ето вижте. Ето гледайте, ето е хагилогито. Сега трябва да бегаме. Давай. Ето ще ми затвори. Да минем тук отдолу. Така някъде тук ще ми затвори. И ето там има хагилогите. Хайде, отвори се. Аз мислих, че се бъгнах. Ама не се бъгнах. Черния диск. Само че няма да го сложа, защото не ми трябва. Сега идва края. Това беше, хора. Абонирайте се за моят канал, сложете лайк и пишете долу в коментарите дали видеото ви е харесало. А от мен, чао!